На 21 октомври вие гледате обедните новини на Евронюс България. Ето и по-важното. Две американски заложнички, държани от Хамас, бяха освободени и върнати в Израел. Те вече са в безопасност в ръцете на израелските власти в Израел. Те ще получат всякаква подкрепа и помощ, от която се нуждаят. Глобиха с 5000 долара 45-я президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Причината – нарушил забрана да коментира в публичното пространство дело за бизнес измами, заведено срещу него. Навършват се 100 дни от стачката на телевизионните и филмовите актьори в Холивуд. Все още няма споразумение. Имахме безпрецедентен вод в подкрепа на стачката. 97,91% от членовете ни казаха да. Две заложнички, държани от Хамас, бяха освободени и върнати в Израел. Джудит и Натали Раанан са били отвлечени на 7 октомври от южния град на Хал-Ос, близо до Газа. Пускането им на свобода е станало с посредничеството на катарското правителство. След като Хамас освободи в петък две американски заложнички, Джудит Раанан и 17-годишната й дъщеря Натали пристигнаха в Израел. Радикалната палестинска групировка заяви, че е освободила двете заложнички по хуманитарни причини след споразумение с катарското правителство. А кабинетът на израелският премиер Нетаняху съобщи, че двете жени са пристигнали във военен лагер в центъра на Израел, където са се събрали с членове на техните семейства. Съединените щати потвърдиха новината. Две американски гражданки, задържани от Хамас на 7 октомври, бяха освободени. Те вече са в безопасност в ръцете на израелските власти в Израел. Очакваме екип от американското посолство в Израел да ги посети много скоро. Те ще получат всякаква подкрепа и помощ, от която се нуждаят. Ние сме много нетърпеливи да ги съберем с техните близки. Джудит и Натали Раанан са пътували от Еванстън, предградие на Чикаго, до Израел, за да празнуват с роднини еврейските празници. На 7 октомври са били в град на Хал-Ос, близо до Газа, когато бойци на Хамас нахлуват в южните израелски градове, убивайки стотици хора и отвличайки други. Двете жени са сред задържаните над 200 заложници, сред които има и много с двойно гражданство – израелско и на чужда държава. Съединените щати се надяват да бъдат освободени още техни граждани. Граничният пункт Рафа между Египет и ивицата Газа бе отворен в събота за доставка на хуманитарна помощ за палестинския анклав, блокиран след нападението на Хамас срещу Израел. Междувременно днес в Кайро ще се проведе среща на върха за мир в Близкия изток, на която се възлагат надежди да доведе до примирие между враждуващите страни. Доставки със спешна хуманитарна помощ започнаха да се придвижват към обсъдената ивица Газа в събота, две седмици след като Хамас нападна Израел. Граничният пункт Рафа с Египет отвори рано сутринта в събота и камионите, натоварени с помощи, потеглиха към Газа. От Хамас казаха, че помощта включва лекарства, медицински консумативи и ограничено количество храна, консерви, съобщава Reuters. По данни на ислямистското движение, конвоят се състои от 20 камиона. Над 200 камиона, натоварени с общо около 3000 тона доставки, чакат от дни на Синайския полуостров от египетската страна на границата. Палестинците в блокираната ивица Газа изпитват отчаяна нужда от помощ, тъй като започват да изпитват недостиг на храна, лекарства и вода. За момента няма споразумение за евакуация през граничния пункт Рафа на ранени хора от анклава, съобщиха от палестинския червен полумесец. Тази нощ и сутринта израелските военновъздушни сили са нанесли удари по цели на Хизбула в Ливан и по бойци и съоръжения на Хамас в Газа. Междувременно в Кайро ще се проведе среща на върха за мир в Близкият изток, на която се възлагат надежди да доведе до прекратяване на огъня между Израел и Хамас. Египетският министър на външните работи Самех Шукри заяви, че ще се търси международно съгласие за необходимостта от деескалация и доставането на хуманитарна помощ за Газа. Очаква се да се включат генералният секретар на ООН Антонио Гутериш, председателят на Европейския съвет Шарл Мишел, върховният представител на Съюза за външната политика и сигурността Жозеп Борел, премиерите на Италия, Испания и Гърция и други.
Да работят заедно за предотвратяване на регионална ескалация в Близкия изток се разбраха лидерите на Съединените щати и Европейския съюз. За председателите на Европейския съвет и Европейската комисия е важно хуманитарната помощ да достигне по-бързо до палестинците в Газа и да се работи за мирно решение на конфликта между евреи и араби. Президентът на Съединените щати прие лидерите на Европейския съюз в Белия дом на фона на множество кризи по света. Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен подчертаха важността на предотвратяването на допълнителна ескалация в Близкият изток. Работим денонощно, за да помогнем на най-уязвимите в Палестина и да насърчим прехода към подновяване на мирния процес въз основа на решения за две държави. Съединените щати и Европейския съюз увеличават значително своята хуманитарна помощ за цивилните в Газа. Това е от решаващо значение с оглед на тяхното страдание. Срещата във Вашингтон се случи в момент на вътрешно-политическо разделение в Съединените щати. Много от споделените приоритети на Байден с Европейския съюз зависят от приемането на бюджет в Конгреса. Това се оказа трудна задача, като се вземе предвид липсата на председател на Камерата на представителите, а липсата на консенсус относно помощта за Украина може да блокира работата на федералното правителство през ноември. Израелците започнаха да погребват своите мъртви роднини, приятели и съседи, убити след нахлуването на Хамас на 7 октомври. Според Националния институт по съдебна медицина на страната, стотици тела все още не са идентифицирани, а хората чакат новини за тези, които все още са изчезнали. По данни на Министерството на здравеопазването на Палестина, от началото на сраженията са убити над 4000 палестинци и са били ранени над 9700 души. Броят им е по-голям от войната в Газа през 2014 година, продължила повече от 6 седмици. Повече от 1400 израелци са загинали, като по-голямата част от тях са били цивилни граждани, убити по време на нападението на Хамас на 7 октомври. Много от телата все още не са идентифицирани и в Газа, и в Израел. В Израел това е задача на Националния институт по съдебна медицина. Тази седмица институтът в Тел-Авив съобщи, че екипите му вече са идентифицирали повече от 500 души. Най-голямото предизвикателство за тях е, че има голям дял изпепелени тела, което допълнително затруднява идентифицирането на хората. Трябва да се извлече ДНК от костите и това просто удължава процеса. На фона на това има хора, които чакат да бъдат идентифицирани. По принцип, криминолозите и докторите се целят първо да намерят самоличността на по-лесните случаи, а след това на по-трудните. Маделин Атуел е антрополог в университета Клемсън в американския щат Южна Каролина. Тя смята, че аутопсиите могат да разкрият какво се е случвало с хората преди смъртта им. Възможни са и други начини за идентификация, включително техники, използвани от полицията. В случаите, когато телата са предимно непокътнати, те могат да помогнат за идентифицирането на неща като травми от остър предмет, тъп предмет, огнестрелни рани и други подобни. Атуел е съгласен, че броят на телата на убитите ще остане най-голямото предизвикателство пред израелските учени. Тя смята, че повече от две десетилетия след бомбардировките на Световния търговски център в Нью-Йорк, учените все още се опитват да установят самоличността на хората, загинали при нападението. И към новините от страната. Три поредни години България е на дефицит, а това означава, че държавата няма пари. Това каза лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Той допълни, че преди партията му да си тръгне от управленския мандат е оставила над 1 милиард лева, за да се завърши автомагистрала Хемус. Още толкова за водния цикъл на градовете и 12 милиарда в фискалния резерв. В държавата в момента е над 5 милиарда дефицит. Няма ги парите. Похарчени са. Въобще няма да се пускам за какво и как. Ако имаше мост за 2-3 милиарда тук на Силистър, ще кажа правилно са ги похарчили. Ако беше построена Хемус, ще кажа правилно са ги похарчили, защото те ще се избият тези пари. Ако Търново-Русе беше готова магистралата, и тук ви напомням, преди да си тръгнем от управленския мандат, 1 350 000 000 живи левчета оставихме, за да достроят Хемус. Сега има нулата.
Изтича крайният срок за регистрация в Централната избирателна комисия на агенциите, които ще извършват проучвания на изхода, така наречения екзит пол в изборния ден. Агенциите трябва да посочат общините, в които възнамеряват да извършват проучване и да представят списък с анкетьорите по места. От своя страна анкетьорите са длъжни да носят в изборния ден отличителни знаци по образец, утвърден от Централната избирателна комисия. Като на бял фон с черни букви се изписва длъжността им. Те се легитимират с издаденото им удостоверение. Резултатите от проучванията се оповестяват не по-рано от 20 часа в изборния ден. Забранява се под каквато и да е форма публичното огласяване на данните преди обявяване на края на изборния ден от Централната избирателна комисия. Основните трима кандидати за кмет в София ще имат сериозна битка за балотажа. Това прогнозира в студиото на Евронюс България политологът доцент Мария Пиргова. Според колегата и Цветанка Андреева, досега в столицата е имало фаворит. Но нещата вече са доста разместени от гражданите, защото позициите на първите трима са много близки. Преди да се състави сегашното управление, някои градове са били разпределени между основните политически сили, смята политологът доцент Мария Пиргова. Мисля, че гражданите ще решат битката по свой начин, независимо от това какво ще говорят и какви указания ще дават партийните лидери. Наблюдаваме действително по-професионална кампания от друг път, по-непартийна кампания. Хората се опитват да изведат на преден план това, което е важно за София, проблемите за районите, да се покажат като професионалисти, което е много добре като посока. Виждаме, че в провинцията излизат много хора, които са много силни с познаване на местата, с познаване на местната политика, на проблемите. Изключително силни хора. Сега въпросът е къде отиват тези хора и техните усилия след изборите. А в София трудно може да се прогнозира победителят, смята политологът Цветанка Андреева. Виждаме в София ситуацията как става все по-неясна. В началото беше някакси по-отчетлива, по-ясно, очакваше се ясен сблъсък. Имаше един фаворит, който определено дърпаше напред така с повече проценти. Сега виждаме, че нещата всъщност са разместени доста от гражданите. Имаме едни много близки позиции на трима първи. Явно нещата, вота, подкрепата, нагласите се задействат по съвсем различен начин от това, ако има някакви политически договорки на тъмно. Мисля, че ставаме свидетели на мобилизиран силен протестен вод в София. Очакванията за предстоящите местни избори са за по-висока избирателна активност от тази на парламентарните. Твоят град, твоят глас, твоят вод. Дивана на Евронюс България пристигна в Пловдив. Вече е трета седмица вървим по стъпките на вашия избор, за да чуем за проблемите ви, това, което не ви харесва и което искате да промените. Какви са нагласите на пловдивчани почти седмица преди местните избори? Попита Юлиан Стоянов. Пловдив. Градът под тепетата, град на над 8000 години, древен и вечен, но към днешна дата разкопан. Редица ключови пътни артерии в града са в ремонт от месеци. Предвижването става все по-трудно. Някои ремонти няма да бъдат завършени тази година, а за други сроковете за изпълнение са под въпрос. Целият град тотално е в разруха. Всички улици според мен са в ремонти. Няма откъде да мине човек. Не изпълняват навреме ангажиментите, които са поели към съответните фирми. Градът от един китен град се превърна в една барлога. Хората се надяват в следващите 4 години някой да се замисли за транспортната схема на града. Пловдив се разраства, а хиляди пътуват всекидневно от периферията на града до центъра. До някои от кварталите автобуси не стигат. Градският транспорт е изключително ненадежден. Първо, че е нарядко, второ, че заради ремонтите автобусите минават където си искат горе-долу. Градският транспорт е ужасен.
много лошо качество на обслужване. Отношението на шофьор и кондуктор все едно, че това е тяхен автобус, в който могат най-безпардонно да разговарят, особено с възрастните хора. Айде, айде, омръзна ми от пенсионери, айде, айде, няма какво да ви гледам картата. Достойна ли съм за уважение според вас? Да. Това кара някои пловдивчани да разчитат на собствен транспорт, което допълнително натоварва трафика в града. Но гаранция, че пътуването ще е по-удобно и бързо, няма. Може би от 4 до 5 до 6. Има доста голям трафик и от точка А до точка Б се стига доста трудно. А има доста ремонти покрай гарата в момента. Там е просто потресаваща ситуацията. Презастрояването и липсата на достатъчно зелени площи са друг нерешен проблем. През последните няколко години Европейската столица на културата изпреварва София по издадени разрешителни за строеж. Въпреки трудностите, във втория по големина град в България, все повече млади хора с надеждата, че тяхното светло бъдеще е именно в Пловдив. Има нали, развитие. Доста млади хора в момента се тук учат, доста така надеждават, че са нещата. Просто имат някои неща, които просто трябва да се наблигне на тях. За Евронюс България от Пловдив, Юлиан Стоянов. Приемането на имуностимуланти като превантивна мярка срещу вирусни и грипни заболявания е грешка. Това каза в Добро утро Европа имунологът професор Доброслав Кюркчиев. По думите му, честата употреба на тези препарати може да доведе до автоимунни заболявания. Често срещана грешка е имунитета да бъде третиран количествено, в скалата силен-слаб. Имунитета е качествено явление и той трябва да бъде балансиран, а не подсилван. Още повече голяма част от тези средства са с неясен механизъм за действие и те могат да бъдат потенциално опасни за отключване на автоимунни процеси. 8% от човешката популация страда от автоимунни заболявания. Човек не знае от кои е и според мен, а ако няма обективните данни, че се нуждае от някакъв вид имуностимулация, не трябва да го прави. Този тип култура на взимане на имуностимуланти като бомбони, за да си подсилваме имунитета, според мен е нещо, което е много вредно и много неправилно като подход. Съдия от Нью-Йорк наложи глоба в размер на $5000 на 45-я президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Причината е, че той е нарушил забрана да коментира в публичното пространство дело за бизнес измами, заведено срещу него. В началото на октомври Тръмп публикува в социалната си мрежа Truth Social снимка, на която служителка на съда позира с лидера на Демократическата партия в Сената Чък Шумър. Над снимката Тръмп написа, че служителката е приятелка на Шумър. По-късно публика публикацията беше изтрита, но съдията посочи, че изображението и текстът са останали достъпни на сайта, посветен на предизборната кампания на Тръмп, в продължение на 2 седмици след съдебното разпореждане. След 100 дни стачка на актьорите в Америка, гилдията още не е постигнала желания резултат. Големите студия и продуцентски компании отказват да сключат споразумение за по-справедливи доходи и ограничения на използването на изкуствен интелект. Стачката блокира голяма част от филмопроизводството в Северна Америка. Телевизионните и филмовите актьори в Холивуд стачкуват вече 100 дни, но краят на стачката им не се вижда. Тя започна на 14 юли, точно преди лудостта Барбенхаймер в бокс-офиса. След пламенна реч на президента на гилдията на актьорите, киноиндустрията на практика бе блокирана. Производството спря в цялата страна, тъй като актьорите се присъединиха към стачкуващите сценаристи пред студия и офиси в Калифорния и Нью-Йорк, призовавайки развлекателните компании да споделят по-голям дял от приходите от стриминг и да им осигурят защита от все по-широкото използване на изкуствен интелект при снимането на филми. Имахме безпрецедентен вот в подкрепа на стачката. 97,91% от членовете ни казаха да. Може би Боб Айгър, който прави стотици милиони долари, не оценява това, което един актьор Калфа прави всеки ден, за да плати найема си, да изучи децата си и да осигури храна на масата. Актьорът вдъхва живот на всяка една продукция. Премиери бяха отменени или включваха само режисьорите, някои от които намериха оригинални начини да насочат вниманието към актьорите. Септември дойде и си отиде с приглушени есенни филмови фестивали и без наградите Еми, които са изместени за януари. Сделката от миналия месец между сценаристите, студията и стриминг гигантите даде надежда, че актьорите също ще постигнат споразумение.
Но надеждите бяха попарени по-рано този месец, когато преговорите не дадоха желания резултат. За сега актьорите остават на улиците вместо пред декорите, докато разговорите се подновят и не бъде намерено решение. Така се разделяме. Приятен следобед!